Всички обичаме историите от екрана. И винаги най-затрогващи са сюжетните линии, създадени по действителни случаи. За по-малко от един човешки живот изгубихме 73% от дивите животни по света. Дали тази история може да има щастлив край, зависи изцяло от нас. Ние трябва да решим, хорър ли ще е филмът за речните видри. Стани закрилник на дивите животни на dari.wwf.bg.